Čekaj, Počna. ne pa supam. Da ne zgurite telefona še vreme. Njemu će izgoret cigaret. Sad umazo. Udreko me do. Stavlja. I това изглежда заболя нашия президент. Бирата, бе. Да, бъде. Стефане, как е? Опа, чакайте, ще снимам още какво е причинил моя другар. Ооо, нищо му няма, спокойно. Стефане, ще трябва да вляма ръката. Бакритът. Ето е.